Това е Матко и Кати, собственицата на канала. Днес ще ви покажем как оцеляваме в гората и нека да започваме. Едно. Сега ще цепим дърва, Хайде. Водите. Ето е. Окей. Тъй като тези малки бобчета няма да бъдат, защото има по-големи на нас и на големите, а това че, например, такова дърво, това може да прети, това може да прети, това може да падне, да там и прети, но както виждате, вече тяхме дървото. Подайте го в... Да отидем към след. Окей. Както виждате, мравуняк. Окей. Рири, вземи. Опа. Ето, както виждате, нашия приятел ни помага тук. Николас Кейдж. Дами и господа, виждате каква огромна гора. Ето почти сме на прага да разцепим дървото, което ще ни трябва, за да построим база. Трудно ли ти е, Никола? Малко. Не. Ела ти. Кой ти е най-любимият? Не мога да преценя. Мога да преценя, обаче да стегна. Брат. Винаги вземете малко или голямо вода, някакви такова и ядене, плащ, като напипали да също, трион, братва, ножове, тел, това е братва. Ако не е наранена. Но така, той си е използваме. Просто трябва да намерите две трави дървета, които да са на големи и удобни, не като тези. Как прави това? Еми започвате с по-голямо дърво, удобно на ето това. Нека да отидем до там. И сега ще отцепим това дърво
се вреди, защото е болно. Тихо бе. Ето виждате как сами правим всичко. Никакви помощи. Първо да кажем, че ние оцеляваме сами. Родителите ги няма. Но добре, че познаваме добре и можем да Родителите ни просто искат да имаме това. И когато има нещо, също така виждате тук радиостанцията на нашият доверен, ще да кажа, съпруг. Ето я. Понеже това ми ги подари ми ги заедно с слушалка, която е по-лесно да чувате. Ето и нашето доверено куче. Майра! Ние всички сме от едно семейство. дърва. Дядо ни е дървар по професия, предполагам. Да, всъщност, нашия дядо наистина е дървар и ловия. Когато ходи на лов, събира зърни. Събира, убива. Ето го нашето куче. Майра, ела. Това е нашето най-добро куче на света. Всъщност, както виждате, те всички са семейство. Аз съм приятелка на Кати. И нека да се представя. Това е Никола Семерджиев, моят по-малък брат Марко Семерджиев. Кати. Ама представи се ти, де. Ти се представи. Както виждате, така оцеляваме ние в гора. Рядко се случва да... Каква беше породата? Майра Немска овчарка. Майра Неми Овчарова. Да, бе, това е фамилията. Неми Овчарова. Майра Овчарова. И както виждате, оцеляваме така ние. Ето сега ще покажем кадри. Този клип няма да се обработва. Ето я. Майра! Ето. И няма да се обработва, защото това е наживо в гората. Така ние после се прибираме в нашия хотел за 2 минути, докато се качи клипа и след това пак идваме. Обгоре! Браво! За да заснемем още кадри. Да. Ето сега виждате. Ето сега след Никола Семерджиев. Чакай, че оператора не може да стигне до тебе. Ето, малко е тъмно. Ето. Много е здрав, няма що. Тихо. Да. Това пръска платисана, малко корница, ама няма да. Това може да го използвате пак, понеже пластиката на самите опаковки е доста лесно да палим при палки и така. Пръската е направена от дърво. Обаче е платисана, което позволи по-малко тя да изгаря. И използвате като паква. Операторе, давайте напред. Малко
ме за мен. Я обидил. Да. Пала, лека дупка. Ама то не се вижда, то е тъмно. Чакай да проправим светлина. Айвам, мърдай. Трябва да имате... бе! Пала малко. Нарежда. Нарежда се. След това ги нарежда. Ето я и Майра как... Абе, не шишето вода, ма. Това е моята шише вода. Дай. И една дъска падна. Така оцеляваме ние в гората. Правим си легла, бази, оцеляваме и се опитваме това, което Да сме правим, по-самостоятелни. това, което правим, да правим заедно и да не се разделяме. Ето тук виждаме Марко. Сега ще го интервюраме. Марко, ти как възприемаш всички тези бази, които сте направили във Витоша? На Витоша? Мисля, че са уникални. Много трудно може да видиш деца така да правят бази, да създават без никой други хора да й помагат. Да има. Ето сега нека излезнем навън, да покажем природата още веднъж. Ето, това е на Витоша. Това е в по-горна част, ето го лифта на Витоша. Ето така. Както виждате сами, да се уверите. Както виждате сами, сега ще интервюраме всеки един от тях. Сега Марко, да довършим. Марко, ти как смяташ тези бази по-специални или не чак толкова? Специални са за нас, защото много време сме се трудили тук, много време сме работили и са важни за нас. Ти какво искаш от децата, които гледат в момента този клип или възрастни деца, хора, т.е. Какво искаш те да правят също бази или само да гледат как се оцелява? Искам да гледат как се оцеляват, да се научат и те как да правят, да може да се справят и те в гората. Добре, сега да интервюраме Майро. Майро, ти какво смяташ? Аз смятам, че всичко е наред. Сега да интервюраме... Вижте. Браво! Дай! И сега да интервюраме нашата Кати. Кати! Кати, искаш ли твоите деца да се научат да оцеляват? Да, искам да могат и те да правят такива неща, да знаят как се оцеляват. Ти какво искаш? Искаш ли, когато хората научат за този клип и как се оцелява, какво искаш? Да вдъхнеш живот в тях, да ги ентусиазираш да правят бази или просто... Искам децата, които да правят бази, да могат да оцеляват. И сега това беше всичко от нас. Надявам се да ви Чакай. хареса. А сега вас да ми интервюираме. Така, какво искате децата, които виждат, или хората, които виждат този клип, да направят? Искам те да се трудят повече, отколкото ние сме направили, защото това е най-малкото, което може да направим. Искам също така да кажа на всички деца, хора, които в момента, че в
гората е трудно лява, но обаче гледате този клип, сигурно мислите така, колко е лесно на пътя. Обаче също не е така. Погледнете всеки света. Не това е. Искам да пусна живот на тези, които смятат, че е лесно, да отидат да видят тайна база. И това е в базите. Искаме цялото нещо да кажем, защото когато решите да направите база, ако направите с някой, правете я, но я бъдете тайна. Не казвайте, че сте правили бази, не казвайте къде сте. Просто кажете на вашите родители, че ще правите бази и сега да интервюраме най-малкият член на нашата група. Здравей, Влади! Трудно ли ти е? Не. Ето виждаме от преди малко какво е направил. Той започна преди малко. Ела, Влади, да те интервюраме, моето момче. Само оператора да ме седи на този фон. Какво смяташ за теб, че е най-важно за тези бази? Да се опазят в тайна или всички хора да знаят къде са? Да се опазят в тайна. Никой човек да не знава, че тук ни е базата. Ти какво искаш да вдъхнеш на хората, които гледат в момента това видео? Да направя база. Искам да ги амбицирам и да започнат да правят бази и да могат да оцелят заедно. Ето сега ще покажем цялата, щях да кажа трупа. Хайде, момчета, момичета. Да се съберем заедно. Ти сега си показваш тебе. Да, знам. Елате. Ето, това е целият екип. Това е целият екип, който сме направили. Ето тази там база, която виждате в момента. Само да увелича. И да, хора, това беше всичко от нас. Надявам се това да ви е харесало. Ако това е така, можете да се палче нагоре. Долу в коментарите напишете идеи за следващи бази. И какво? Да харесате видеото. Да го споделите, да коментирате. Долу в описанието ще бъде всички неща, които са ни нужни, които ще ни трябват за бази. Надявам се да ви е харесало. И чао! Само искам нещо да допълня. Искам хората да се стараят, да не седят само на компютъри, телевизори, телефони. Излезте в гората с приятел, направете си база, стоите там по 6 часа, развивайте се. Както ние. Да. Всъщност и една игра ни ентусиазира и това е The Forest, защото в The Forest играеш и събираш дърва, трябва да оцелееш и така нататък. Да не ви губим времето. Искаме индианци и други. Може да ме намерите моите клипове с заглавието В гората. Това ще бъде В гората част 2. И чао! Ето я и нашето най-добро куче на сега не иска да се снима. Добре, както и да е, това сме ние тримата, които разказваме история в гората. Ще има и трета част. Чао!